Първата мисъл. Първата частица от секундата е вярната мисъл. Всеки има своя теза и контратеза. И това е голямото ни богатство. Но нашата цивилизация може би е изправена пред един от най-големите си кръстопъти. Тя е на кръстопът. Тя има да решава важния въпрос за това на къде да продължи своето цивилизационно развитие. Дали към гибел или към прочистване на тази упадъчна енергия, която е завладяла душите на много хора. Влизаш в метрото и виждаш как всички са заровили поглед в своите мобилни устройства. Това е една голяма въпросителна пред мен. На къде вървим заради тези нови технологии? Без тях не може. Въпрос е кой управлява технологията? Не знаем какво ще ни подготви провидението в следващия ден, а камо ли след 10 години. Ние имаме своята свободна воля, но според мен пътя ни е нарисуван преди да се появим на тази земя. Каквото провидението е написало за нас, това и ще ни се случи. Да имаш силата да натиснеш червения бутон означава единствено и само да имаш силата да държиш постоянно натиснат зеления бутон. Да съграждаш е много по-ценно, отколкото да рушиш. Не си даваме сметка как живота винаги иска да надделее. Той винаги иска да побеждава.